Джунгла. Малко клипче. Калине, кажи нещо за пред камерата. Нещо за пред камерата. Да, бе. Това е много Airsoft игра. Най-спешъл. То си е част от военната подготовка. Така е. Ехо! Ехо. Заедат още, да. А те са наши. Не се смятат. Гасим. Тревата е много сириас. Тревата е много сириас, викам. Гледай, аз съм 1,90 м, тревата е колко мене. Може ще е това отзад мрежичката. Айде, готово. Тук е сириас бизнес. В Колумбия не сте ли били? Там е също. Давай. Тук как е дупка ли? Бах ти мизерия. Чуканари. Пожар стрейт ахед. Ще се включим след пожара. Ето огъня гори, но храбри ерсофци също толкова храбро гасят. Хубаво, че вятър е в противоположната посока. Че не дава малко. Аре, опълих се. Я дай само бутиката. Ще я взема. Добре. Ето, това е гигантския пламък. И кой не мога да го гасим, какъв е проблема? Ето, героите на деня. Там храстите горят ще е малко по-сложно. Ето храстите. Ще опушим, ама... Ето вече сме в областта с ниско налягане. Идват помагачи. Малко нямат много желание ми се струва, ама както и да е. Така се гаси огън, дами и господа. Да, на мене малко, ако искаш. Удри, Калине! Обърни се малко за увековечаване на поколенията. Аре, Калине! Абе, не мисля да носи само вода, не да... Я носи само вода. Опа, ти! Там горе. Опасност. Ето, удри пак. Да, сириас бизнес. Сириас бизнес, викам. Опа. Кой изгасихме го? Може да схвана. Не само това. Да, бе.